smo i babata Albena. Поздрави за щастливите родители, за малкия принц Саид, за принцеса Кати, за всички гости и 20 точки за Славей студио, най-доброто студио. Дедото Исмо и баба Албена одеве дадоха 100 лева за оркестъра, сега още 150 лева за оркестъра и поздравяват своите деца, внуците, фамилията и всички гости и най-вече щастливите родители. Да са живи и здрави и благословени, амин, с една хубава македонска гайда. Още беше Еврамо Зичкаке, Таро Патрони Уилу, Песа Стрески, Песа Суяке, Перомнаке, Еко Моленки са Ефамияке. За всички гости! Пепораке, комичкаке, най-зорале, комоске! Поздрав специално от Кума! А много си готин талеча! С много готина прическа! Да се живи здрав! Поздрав от Кума за своята сестричка, за своя зет, за малкия Саид, малката Кати, за щастливите родители и най-вече поздравява своята стена, своя баща, специално и за Ристеми фамилия. Да се живи здрав, Куме! И още 20 точки! Сърцето на дедото и на бабата, да се живи и здрави и благословени, амин,
Pozdrav i od šťastivite roditelji, specijalno za dedo Ismo i za baba Albena. Yes, sir.